Хайде с мен на фитнес. Честно да си призная, не съм ходил на фитнес от около 2-3 месеца и сега се разбрахме с приятели да се видим и междувременно с това да направим една тренировка заедно, което супер много ме надъха да тръгна за фитнес и нямам търпение. Приключих тренировката с моите приятели и се чувствам страхотно. Чувствам се удовлетворен от това, че тренирах и съм много горд от себе си. Затова искам да предам това чувство на всеки един от вас и ако желаете, може да се разберем някой ден, да направим една тренировка заедно или просто да се разходим в парка, примерно. Хубав ден!